Защо спира обаче? Дъното. Да идем. Вече знаеш? Така е. Вече знаеш. Аз предполагам, че скоро ще станеш една малка машина. Дъното нещо друго има ли да се слага? Не, трябва да го монтирам тук. Мани кабеляка. Това е най-отвратителното кутия за работа. Така. Имаш 9. Няма такова. Видеото, понеже е много скъпо, аз ще го монтирам. После трябва да я правя, няма да се получи. Няма да е също. Сега минаваме на монтажа на това прасе. Така, монтажа на вентилаторите. Тази част поема въздух. Тази изважда. Трябва да преценим какъв airflow правим. Когато са го измислили, всичко да е до милиметър вътре плътно, разбираш ли? Смисъл, майко, аз се чуя, защото съм мъчил толкова. Следната хефистика. Подреждаме ги. Слагаме го. Успешно ма изнерви този компютър.